Къде мукнал милиона, бе? Ти знаеш как го видиш какво стане, направо се натериш. 1,20, ма... Аз съм нинджа, ало! Не, честно, ако наистина така има голямо самочувствие, че ние сме смешни, че си велики лица, то не знам какъв рок ще голямо. Да, няма никакъв проблем да се организираме там някаква срещичка, да се запознаем и тогава да си правиш там изводи за нас и така нататък, при положение, че никой вие знаеш кои сме. Ама продължай да натрупаш, защото е малко забавно, да, и забавляваш на доста. От време, докато правим да, доста съм обидена от това, което ми казваш, засягам се при всяка твоя дума. Идва по цял ден, мале, не мога да си представя как аз ще порасна някога. Няма ток. Не смятам да пътувам като каруцарка и да се излагам тук преди всички. И тъй, айде продължай с фона.